Здравейте! Днес ще ви покажем поредния адаптиран амортисьор. Става дума за заден амортисьор от Mercedes GLE и GLS поколение W167. Амортисьор е дело на Bilstein с система Demptronic Sky. Вече сме ви показвали такива соленоиди. Те буксички много често при демонтаж ги чупят, както и в случая. Тази ще се е щупили без да искат, ще трябва да се подмени заедно с соленоида. Обичайната процедура, качваме ги на стенда да видим какъв е проблема и след това ги отваряме, за да ви покажем какво има вътре. Динамотричен тест на машината. Амортисьора доста тропаше и на колата предполагаме, че графиката ще е зле, но все пак да видим. Още от ниско натоварване, не е симетрична, което говори само по себе си, че амортисьора не работи както трябва. Отделно съпротивлението му е супер слабо. Тези амортисьори по принцип са доста по-твърди, не трябва да е така. Зле, след като го направим ще видите графиката както му приляга. Ето ви малко разглобена амортисьора. Един не е, другия е. Това е буталото с водача, който се разбива и почва да тече масло. Клапаното тяло, изваден соленоид. Типичните проблеми са, както на почти всеки еднотръбен амортисьор, а именно износване на сепаратора, който седи тук вътре в газовата камера. Той разделя газта от маслото, износи се гумичката, маслото става под формата на пяна и заминава. И другото е водача. Водачът, който е това нещо. Както на всички наши амортисьори, на абсолютно всички еднотръбни амортисьори се използват усъвършенстван тип водач, при който няма алумини, няма меки неща, няма, всичко е ремонтируемо. Показвам ви го и друг път. Понеже е разглобяем, може да се смени самото уплътнение. Въобще в бъдеще никога няма да има проблеми с такова нещо. Соленоида, който е счупен, това нещо също ще подмени. Газифицира се, обездушава се и заминава отново на стенда. Пускаме финален динамометричен тест, автоматичен. След това ще го пуснем на ръчен режим, за да видим как е графиката, която се очаква да е абсолютно симетрична. Закачили сме и кабелите, с които след това да ви покажем различните режими на спорт и комфорт, как работят системата на втвърдяване на Demptronic Sky, както на повечето от това поколение. И така, графиката е симетрична, както се налага, в смисъл както се очаква. И разбира се, има и доста хубаво съпротивление. Пускаме ръчен тест на максимално натоварване. Тук виждаме какво съпротивление прави на баунт и на ребаунт. Пускаме му ток. И хоп! Изведнъж стана супер мек. Малко поправим малко по-твърд, малко по-мек, още по-мек, много твърд и така може да си играем до безкрай. Ами това е, амортисьор е готов и е време да бъде качен отново на автомобила, за да радва своите собственици.